И така, поглеждаме сега веднага към кулоарите на парламента, защото премиерът Николай Денков дава изявление пред журналистите. Нека да го чуем. Заповядайте с въпросите директно. А няма ли да има изявление все пак? Добре, първият ми въпрос, господин Денков, е Бойко Борисов в кратък брифинг каза, че има след малко среща с вас. Коя ще бъде основната тема и какво ще обсъждате? И вторият въпрос, защо се налага да пътувате отново до САЩ? Защо ви критикуват за това нещо? Бойко Борисов каза също, че той е стоял много пъти в САЩ и на камината и не само, докато вие не знам дали ще можете изрази съмнение, че имате въобще познати, с които да се срещнете и въобще да ви бъде удостоена някаква чест. Благодаря. Първо, аз предложих на Борисов да се видим. Не знам дали го е казал, но му писах съобщение. Нека да се видим, тъй като отдавна не сме имали среща и е добре да почнем да си говорим директно, а не да си говорим през медиите. Смятам разговорите през медиите за нещо доста вредно. Теми има за обсъждане. Как вървят разговорите за ротацията, оценката на министрите и всякакви други теми, които са важни за България. Основната, например, да, бих могъл да му разкажа малко повече за това как е минал Европейския съвет вчера. Второ, по отношение на въпроса, който зададохте, то съдържа и отговора. След като Бойко Борисов като министър-председател е пътувал до Съединените щати, е съвсем естествено и аз като министър-председател да пътувам до Съединените щати. Разбира се, целите, срещите имат своята логика. Ясно е, че когато пътуването се оформя или в края на мандата, който сега изтича, или в началото като мандат, на мандата ми като вице-премьер, могат да бъдат различни целите и срещите. Уверявам ви, че няма да отида на пътуване, което не си струва по отношение на съдържанието на разговорите, в които да представя и приоритетите на България, и резултатите от управлението до сега, и задачите за управлението през следващите месеци. Аз съм министър-председател на България и ще пътувам като такъв. Колкото до това дали имам приятели в Съединените щати, нека да припомня, че съм работил там. Със сигурност имам много приятели, но отивам не за да ги видя, а отивам за да изпълня задълженията си като министър-председател. Господин Денков, обаче... Господин Денков, може ли да продължим темата с това, вчера казахте, че има хора, които биха искали да завземат повече позиции, отколкото им се полагат. Кои са тези хора? Има неяснота около тази визита. Кога са тези дати? Отменено ли е това пътуване? Защото от Министерски съвет казват, че няма фиксирани дати. В публичното пространство циркулира документ с дати от 5 до 9 февруари. Съвсем нормално е, когато се планира едно пътуване, да има варианти, които се обсъждат. Това, което видях, че циркулира по медиите, е един от вариантите, които сме обсъждали. Но също така е съвсем нормално отчет за пътуване да се дава след като е минало пътуването. Така че аз не виждам никаква причина да влизам повече в тази дискусия. Спомнете си, кога е ставало дума да разпитвате някой, кога и къде ще ходи, на какви дати, с кого ще се среща. Това е абсолютно неприемливо от гледна точка на работата на една държава. Нека да припомня, че разделението на властите изисква изпълнителната власт да изпълни своите задължения и след това парламента да контролира как се изпълняват тези задължения. Така че, пак казвам, намирам за напълно некоректно да се обявява такава информация предварително, тя е вътрешна кореспонденция, и да се иска отчет за нещо, което още не се е случило. А кой иска да завземе позиции, които не му се полагат? Аз мисля, че вие сте достатъчно така запознати с политическите процеси и сами можете да направите своите изводи. При положение, че очевидно се прави опит да се блокира с слухове, с внушения едно такова пътуване, очевидно някой се опитва да му попречи. Кой е той? Нека да видим. Академик Денков, преди малко лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че ротацията не е на всяка цена. В този ред на мисли вашето премиерстване на всяка цена ли е? И има слухове, че отивате в щатите да търсите подкрепа, да продължите да заемате поста си. Това така ли е? Как ще развенчаете тези слухове? Почвам отзад напред. За първи път чувам такава версия. Никога, с никого не сме обсъждали такава изобщо възможност. Както казах, отивам в Съединените щати.
да представя приоритетите на България, резултатите, които са постигнати пред до сега. Кого, пред кого обаче не стана ясно, заради това ви обвиняват, че това е екскурзия, а не официално посещение? Моля ви се, няма да влизам на това ниво на дискусия. Когато се реализира тази командировка, когато се върна, ще се отчета. Извинявайте, това, че някой някъде си написал нещо или някой си казал нещо на базата на информация, която не е официалната правителствена информация, няма как да влезе в такава дискусия. Така че, казвам ясно, действително, аз всъщност изцяло ще подкрепя това, което е казал господин Борисов. Да, ротацията не е на всяка цена. Ротацията ще се случи и трябва да се случи, когато имаме ясни гаранции, че ще продължи работата по управленската програма, когато е ясно, че България ще продължи да се развива като проевропейска държава, която подкрепя основните европейски приоритети, която се бори за увеличаване на доходите и намаляване на равенството. Това са целите, за които ние се борим. Така че, ако можем да ги реализираме, ще има ротация. Ако не можем, няма да има. Господин Денков, кога ще стане ясно това? И така, още от изявлението на премиера Денков гледайте в новините. Очевидно, днес една от основните парламентарни сюжетни линии ще бъде визитата на премиера Денков в Съединените американски щати. Имаше въпроси позиционирани от Възраждане. Сега има въпроси от журналисти на място в кулоарите. С кого ще се среща, кога ще се среща, с каква цел? А Денков обяви, че няма да отговаря в детайли на тези въпроси. Когато се върна тук в България, щял да направи съответно отчет за свършеното. А това, което обяви, че ще прави в Съединените американски щати, звучеше като, най-кратко казано, да представи приоритетите и развитието на България пред партньорите. Този въпрос сигурно ще продължи да се нищи като политически реакции. Другото е ротацията. Чухте, сблъскват се позиции на Борисов и на премиера Денков. Борисов от една страна е казал, че ротацията не е на всяка цена. Същото каза и Денков в подкрепа на думите му, но тази ротация според Денков трябва да се случи, за да продължи да се изпълнява управленската програма. Още обаче подробности в новините. Сега поглеждаме към войната между президента